Тристранният съвет се събира, за да обсъди проекта на бюджет 2024. Очаква се работодателските организации да не го подкрепят. След малко ще чуем още от аргументите им. Към момента мотивът им е, че е предвиден ръст от 3,2% на брутния вътрешен продукт, който те смятат за нереалистичен. Също така отчитат и липсата на реформи, както и вдигането на максималния осигурителен праг. Под въпрос е как ще гласуват синдикалните организации. Традиционно исканията от тяхна страна са за повече средства в социалната сфера. Независимо дали проектът получи подкрепа или пък не на заседанието, той ще бъде разгледан след това от Министерския съвет. Отиваме сега към Илиан Велков, който е с синдикати в областта на земеделието, Федерацията на синдикатите в земеделието. Пенко Бончев, доколкото разбрахме твоя събеседник, Илиане, давай с аргументите им набързо, защото и работодателите чакат тук пък да кажат и своята дума. Добре, Лора, не е само един събеседник. Ние се намираме до полигона за борба с градушките, Крепловиското село Поповица. До мен са служители на полигона. Какви са вашите искания? Нашите искания са да има едно нормално заплащане от новата година с новия бюджет. Ако не се предприемат такива мерки за нормално заплащане, ние се борим за 1100 лева чисто заплата. По принцип, ако няма това увеличение, пак ще минем на минималната заплата, която от 1 януари става 930 лева. А колко е в момента заплатата? Заплатата в момента 760 или 80 лева. Това мотивира ли ви или демотивира? Това направо не изключва от мотивация, което ние, за да достигнем до работа, ние си вадим лични средства от джоба. Вие повече от 28 години работите на този пункт за борба с градушките, да, край Поповица. Какво ви кара да продължавате да се борите с градушката? Ами, едно време беше хляба стотинки, сега е лев и отгоре. Значи с тая заплата, която я взимаме, горе-долу си закриваме нуждите и средствата, които ги харчим. Работа на 6 км от ракетната площадка ми плаща 68 стотинки за гориво, при наличието, че казват по телевизията и по медиите, че плащат 100%. Това не е вярно. Храната ни и водата ни е няма. А вие какво бихте казал на ресорния министър? Добре, че заплатите. Това е. Вашето послание към държавата какво е? Нашето послание е да се увеличат заплатите, да си гледаме работа и нормално условията на труд да са добри. Това е нищо повече. А това, което споделих хората, е, че условията за борба с градушките стават все по-трудни заради климатичните промени и заради качеството на самите ракети. Вие какво казвате на министъра и имате ли ангажимент реален, поет от държавата към момента? Преди месец и половина бяхме на среща с министъра. Той ни обещае една еднократна помощ от 1200 лева, която още не сме я видяли. Също обеща в бюджета да бъдем включен с процент, около 20% увеличение на нашата заплата. Обаче, като гледаме на къде върват нещата, май няма да се случи всичко това. Имате ли подкрепа от други браншове? По принцип поддържаме връзки с всички, които са в Министерството на земеделието, всички, които сме членове на нашия синдикат. Правили сме общи стачки и така нататък. Така че сега пак се готвите евентуално за такава, ако не бъдете чути. Ако не бъдем чути, на пролет няма да има сезон. Специално при нас ние няма да почнем, защото за минималната заплата ние няма да работим. Благодаря, чухте какви са исканията на хората. Дали обаче държавата ще ги чуе и дали ще има борба с градушките реална, предстои да разберем. Това тук. Благодарим ти, Илиане. Благодарим ти.